Здравейте, приятели! Здравейте, ръчкатели! Добре дошли отново в Ръчкам Tools. Новият канал на Бате Ръчи, където ще ви показвам само единствено Тотал. Шегувам се, няма да е само Тотал, но ще правиме само единствено ревюта, анбоксинг, тестове и всевъзможни щуротии с инструменти. А в днешното видео съм ви подготвил един сет от 4 инструмента, които тотално ни предлагат като промо пакет. Промо пакет, в който имаме ударен гайковерт 1350 нютона, ударен гайковерт 500 нютона на 1/2, този е на 3/4. И имаме пистолет за горещ въздух, акумулаторен, с регулируема температура и работна лампа около 2000 лумина, отново на батерия. И така, ако това видео ви се струва интересно, забавно, полезно, смятате, че ще научите нещо ново, останете с Бате Ръчи до края. И ако искате да го подкрепите него и развитието му на канала, Ръчкам.bg е вашето място и промокода RъчкамBest за 6+++% отстъпка. Хайде сега да разгледаме какво има вътре. Ей тук в този голям и тежък кашон. Сезам, отвори се. Хоп, хоп, хоп. Разбира се, инструкции за батерии, за зарядни, за машини и такива всички неща. Нали? Но това вече няма да изпадаме в подробности да ги четем. Просто ще ги сложа на страна. Първо от какво да почнем? Първо ще почнем от най-якото нещо. Буквално и преносно. Ударен гайковерт, безчетков, 1350 нютона. С кука, защото си тежи, особено като му сложим 5 ампер часова батерия, яката работа на 3/4. Това нещо след малко ще го тестваме. Имаме една идея как да стане тази работа, да видим дали е качествено. Така, следващото нещо, което имаме тук, фенер. Фенер с 4 диода, отново с дръжка и с възможност да се върти главата до 130 градуса. Така, продължаваме напред. Следващото, малко бижу. Защо казвам малко бижу? Защото това е ударен безчетков гайковерт на 1/2, който е изключително компактен. Перията ми е около 22-3 см. Погледнете. В едни 20 см имате лек, компактен ударен гайковерт на 500 нютона. За сравнение, този, който ми е големия на 1/2 казвам, забележете разликата в размерите. Това е на 850 нютона, това е на 500 нютона. След малко ще го тестваме и него. И последното нещо, което имаме в този комплект, имаме акумулаторен пистолет за горещ въздух с дисплей, от който можем да регулираме температурата. Имаме и принадлежности към него. А тук би трябвало да са вече една батерия 5 ампер часа, втора батерия 5 ампер часа, малко ударни вложки на 3/4 за голямото животно, малко ударни вложки и на 1/2 и респективно 4 ампер часово зарядно, бързо зарядно за 5 ампер часовите батерии. И последното нещо, което е тук, разбира се, турбичка. Бих казал чанта, работна чанта, не турбичка, защото ако беше турбичка, щеше да е нещо абсолютно лекичко, а това си е здрава, плътна, работна чанта. Да ги започваме един по един и да ги тестваме, да видим как се справят. Като за големия гайковерт съм замислил нещо интересно. Джба да го видим, ще върши ли работа или няма да върши работа там, за където е предназначен да върши работа. Ръчкатели, да започнем от първия инструмент, фенерчето. Така, изключително лек и удобен, ергономичен, не знам
колко е приложим в нашата сфера, говоря за автосервизи, но със сигурност в други сфери, индустриални, миньорски и така нататък, това нещо дори и за къмпинг според мен ще е топ. Защо? Защото тук ни обещават 2000 лумина, плюс-минус 10% сила на светлина. Слагаме едната батерия и да видиме. Уха! Искам да ви кажа, че този финер свети просто брутално. Вижте. Тук в момента е светнато и лъчът му е доста силен. Вижте на тавана. Доста добре. Имаме 3 степени на работа. Един път като натиснем на най-силната, натискаме още един път, намаля светлинния поток, натискаме още един път, съвсем лекичко свети, ако може това да кажа, че е леко. И на третото натискане просто изключва. Изключително е удобен, дори ако трябва да го сложим така на земята, да си свети нагоре. Така свети на светната лампа. Сега ще изгася да видите, да добиете представа. Не е толкова тъмно в сервиза, но айде да видим. Вижте. Фенера е, меко казано, брутален. Тъмничко, навсякъде тъмничко. Аз искам да видим докъде може да стигне фенера. Готови ли сте? Сега ще стреляме там в тъмното. Брутална работа. От тук до там има, където е до този билборд, където се вижда, може би има около, да не казвам голяма дума, ма 780 метра и нагоре. Видим на другата страна. Там до оградата, горе-долу е същото. Даже, да, същото. Хоп, еха. Супер. Аз да някъде да по-далече, може ли да светнем? Сега да видим. Ще тестваме. Да видим, ако прати до там, това нещо ще го призная. Тук съм от единия край на плаца до другия край на плаца. 100 метра със сигурност ги има, че и нагоре. Ден. Направо ден. Общо взето, мисля, че изключително силен, удобен захват, значи 20 волта, около 23 вата сила на ледовете и яркост 2000 лумина. Мисля, че това е предостатъчно за каквото и да било. Другото удобно при него е, че когато го сложим така на маса или на земята, цъкаме си го някъде, където искаме да ни свети, да ни осветява, оставяме го и той си стои на батерията, което е супер практично. От гледна точка на това, че ако сме примерно в канала и нямаме светлина, можем да си го сложим, да си му направим градусите долу на земята и да си гледкаме под колата какво се случва. Нали? Говорим като приложение през моята гамбанария. Така че за автосегмента не знам колко е удобен, защото определено не е удобен да бъркаме под колата, но там ни трябват малки фенерчета с насочена светлина, за да можем да виждаме какво се случва. Но ако се наложи все пак да гледаме нещо глобално долу или нямаме никаква светлина, слагаме го на земята, дигаме го нагоре, штракаме го да свети и ни осветява цялата кола. Само няма да гледаме в него, защото бая е силен. Вижте какво става. Продължаваме с другия инструмент. Ето го и пистолета за горещ въздух. 2 скорости на работа. Първа, втора. Ако трябва да съм честен, не е чак толкова силен, като такъв какъвто би бил TB20056. Или с други думи, пистолет за горещ въздух на ток. Като от характеристиките ясно се вижда, че въздушният поток е между 300 и 450 литра в минута. Тук говорим за пистолет за горещ въздух на ток.
А този акумулаторния в случая на първа скорост 100 литра, на втора скорост 200 литра. Така го изключваме. На първа скорост имаме регулируема температура и тя е до 300 градуса. Повече от 300 градуса и да искаме не става. Можем да я намалим, но да увеличим повече от 300 просто не може. Съвсем лекичко подухва. Това е да работиме нещо много финно, много отблизо според мен, защото да, реално погледнато съвсем леко подухва. Вече на втора скорост температурата можем да я увеличим до 550 градуса. Ето. Можем да я намалим колкото ни е необходимо. До 550 градуса и духа е една идея по-силничко. На втора скорост на 550 градуса горе-долу някъде до тук и започва да ми запарва. Не е чак толкова силен пистолета за горещ въздух, както конвенционалните такива на ток, но за акумулаторен такъв и за неща, които трябва да се свършат някъде, където няма ток, мисля, че това ще върши работа без никакъв проблем. Имайте предвид, че така струята се пръска на различни места. Когато го изключим, той засилва оборотите и се охлажда. Но когато сложим преставките, които са в комплекта, те са различни видове. Имаме такъв тип, който да концентрира струята. Имаме различни видове преставки, които да разпределят струята по различен начин. Мисля, че за фолия и за такива неща върши перфектна работа. Мисля, че за по-дребни неща, като фолия, като нещо, което не иска чак толкова нагряване, то акумулаторен пистолет ще свърши работа. Не е толкова силен, колкото такъв на ток. В крайна сметка е на батерия и идеята е да свърши работа, а не да бъде нещо да ви запали ръцете. Така де, продължаваме с другия инструмент. Стигаме и до малкото бижу, така наречено, за мен лично. Малък акумулаторен безчетков гайковерт 500 нютона. Изключително удобен, защото мога да го вкараме на доста места, що се отнася поне до ремонт на автомобили. Колко е добър, сега ще се опитаме да разберем. Ще му направим няколко теста. В момента кола нямам тук на подемника, очеизвадно, но ще се опитам да репликирам, да стегна на максимално на колкото мога да стегна, около 230 може би нютона, да видим как се справя с развиването, как се справя с навиването. Общо взето, сега започваме да си играем с него. Хубавото в този гайковерт е, че е доста по-високо оборотен в сравнение с този на 3/4, което означава, че честотата на удара е по-честа. В много случаи на нас са ни необходими по-чести удари, за да развиеме някой болт, респективно трябват ни и по-силни. Общо взето имаме 3 степени на работа. Тук до LED индикатора, така наречената светлина, която ни осветява работното място. На развиване имаме 2 мода. От тук се сменя, долу има едно бутонче, пише моде, не знам дали го виждате, тук е така. Като сме на развиване, имаме въртение през цялото време на максималния въртящ момент. Запомнете, винаги при гайковертите, когато развивате, се използва максималния въртящ момент. Там не можете да го регулирате. Другата опция, която е на развиване, е да направим така, като натиснем един път мода и тук светва една стрелкичка, която е само единствено за така нареченото лашкане или на пулсация. Тоест, натискаме бутона един път, завърта няколко пъти и спира. Това е когато искаме да лашнем някой болт, а не да го развиваме до края. Просто по този начин се подсигуряваме, че няма да го изтеглиме до края в бързината. На завиване вече имаме 3 степени на сила. Имаме H, M и L, HML. High, Medium, Low. От английски, а на български респективно, висока, средна, ниска скорост. Така, в момента сме на високата. Около 2200 оборота в минута. На средната, то си променя и звука, чувате го,
правиме около 1800 оборота в минута. И на най-ниската около 1200. Като ниските скорости се използват тогава, когато не искаме да предобрим стягането, а искаме да го оберем и да го притегнем леко. Какво мога друго да кажа за инструмента? Разбира се, ръкохватката е идентична като останалите. Удобна, надежна, гумирана, няма да ви се лъзга в ръцете, както се казва. Посоките две на движение. На батериите, разбира се, индикатори за светлина. Тук сме на една точка. Не е лошо да я заредя преди да започнем да завиваме, развиваме, защото тогава ще има голям тормоз. И за да постигнем големия тормоз, трябва да имаме пълен капацитет на батерията. И така, ръчкатори, нека да тестваме. Не знам тази дълбочина дали е окей, но 14 болт. Ще пробвам да го навия и да го стегна респективно на колкото мога. Верно е алуминиево ухо, но пък е дебело. Предполагам, че може и да стигнем до 200 нютона. Ще си взема динамометричния ключ и първо, да речем, ще пробваме. Няма какво да пробваме. Направо натягам на 200 нютона, ако успея, ако не спукам ухото, ще е добре. 200 нютона са около 20 кг натиск. Това е максимума, който може да стяга големия динамометрик, моя случая. Ето ги, 200 нютона. Ето тук са, почти не се виждат, но наредили сме ги. Започвам да държа контра отдолу, разбира се. И стягаме да видим какво ще се получи. 20 кг би следвало да мога да ги направя с малко напън. Тегаво, бре. Опа! Ще обърна масата направо. Яката работа. Така, 200 нютона. Повече не мога и да искам. Сега да видим дали ще можем да го развиеме. Взимам ударната вложка. Батерията съм е заредил до краен предел. И да тестваме дали ще успея да го развия. Да, успях. Имайте предвид, че алуминия му разказах играта. Сега да пробваме да стегнем. Малко трудничко, но го разви. Което много рядко се стягат неща на 200 нютона. Това са обикновено главини и такива работи по автомобилите. За сравнение, джантите на гайките се стягат единствено и само между 95 гайки или болтове стягат между 95 и 135 нютона, така че вече ако е някаква голяма джипка, отиваме на може би 150, а при камионите е 300 нютона. Така, сега ще пробвам да стигна на максимално, за да видим, после ще проверим с динамометрика горе-долу колко нютона сме стигнали. Така, започвам. Това му е максимума, според мен няма на къде повече. Само да отпусна малката, да мога да стегна отново. Така, айде да видим сега с динамометрика. Той е настроен на 200 нютона. Имаме ли 200 нютона или ще имаме още ход? Или, айде да направим следното нещо. Ще намаля малко. Да видим, примерно, едни 150 нютона. Започнем от там. Така, това са 150 нютона. Да видим, имаме ли ги 150 нютона стегнати. Да, имаме ги. Отиваме на 200 нютона. Така. Да проверим дали имаме стегнати 200 нютона. Тук ще ударя един крак, защото и 200 нютона ги имаме стегнати. Ами сега да пробваме пак да развием. Слагам си отдолу контрата. Готово.
успяхме да го развиеме без никакъв проблем. Нямам по-голям динамометрик, често казвам ще обърна масата, но преди че развихме 200 нютона на ръка стегнати, стегнахме над 200 нютона със сигурност и отново развихме 200 нютона. Това е достатъчно красноречиво. Най-големия плюс на това нещо е, че е изключително компактно и малко и удобно и може да бъде вкарано почти навсякъде. Заради компактния размер това нещо е безценно в нашата работа със сигурност. Пак казвам, на една втора вложки, ударни, слагате си ги, никакво загряване от никъде, единствено по вложката. И стигаме до голямото животно. Онова, ако беше малкото бижу, това вече е голямото животно. Защо? Сега ще разберете. Само да му взема батерията, да видя на колко точки е. 3 и да не е на 3. Няма проблем. Взимаме това животно и каквото и да си говорим за него, истинският тест сега ще ви покажа къде е. Отсреща имам колеги, които се занимават с ремонти на камиони и отиваме да видим как ще се справи с джантите на един ман, дрът. Ще успеем ли да развиеме 2, 3, 4 гайки с този гайковерт. Взимам си голямата 32 от комплекта на 3/4 хром молибденова стомана. Така, няколко думи за това добиче. 1350 нютона сила, безчетков мотор, изключително тежък, масивен. Отново 3 степени на работа на завиване. Говориме high, medium, low, т.е. висока, средна, ниска. Отново при развиване имаме опция за ласкане. Общо взето идентичен, като единствената разлика е, че тук при най-ниската скорост сме до 900 оборота в минута, при средната сме около 1200 и при най-високата сме, забележете, 1800 оборота в минута. Така, сега взимам това, взимаме това, защото вънка са стъмни и отиваме при камионите. Вече сме тук при една голяма джанта на един камион. Сега ще пробваме да развиеме няколко гайки. Ще си светна, да мога да виждате, а по-скоро нищо не виждате, защото това е прекалено силно. Доста са... Сега да не кажа някой, че съм ги развивал преди това. Може да ги огледате реално погледнато, че са всичките доста кални. Сега ще тестваме няколко. Ще дръпна малко финера назад и ще го намаля. Е така. Сега ще тестваме да пробваме от тая. Първата готова. Втората готова. Третата готова. 3 гайки за норматив, без никакъв проблем. Ето където е отдолу. Четири парчета, никакъв проблем. Сега ще ги навием обаче, защото не мога да оставим камиона с разхлабени гайки. Стягаме ги. Така. Прибрах се, че е хладничко навънка. Видяхте го големия китюк, големото дзърче. Как се справи? 4 гайки без никакъв проблем. По принцип, на камионите гайките трябва да се стягат, мисля, че около 300 нютона. Не съм експерт, но камионджиите моля да пишат долу в коментарите дали съм прав. При нормално стягане от 300 нютон метра би следвало и онзи на една втора да свърши работа. Само, че повечето колеги, които се занимават с камиони, решават и гумаджи и прочее, решават да блъскат с големите гайковерти на втора, на трета, както дойде. Сега в случая стигна ги с това на трета. Утре ще ги проверим с колегите, няма никакъв проблем. Ще ги претегнем камиона и без това е за ремонт там. Това нещо, мисля, че за всеки един, който се занимава с камиони, би следвало да му влезе в употреба. И само да ви кажа, че цената на целия комплект е много близка до цената на този гайковерт
заедно с две батерии по 5 ампер часа, както се продава по принцип. В Ръчкам.bg и в itata.bg ги има, разгледайте ги. В itata те са авторизирания вносител на Total за България. Тук си пише, че трябва да се работи препоръчително с 5 ампер часова батерия. Видяхте, 4 гайки развихме, завихме, преди това светихме с финера, работихме с пистолета за горещ въздух, нали? Просто ви го показах, защото то реално проблемът няма какво правя. Нито фолио мога да слагам, нито ще отварям фарове в момента, но топли. И тествахме малкия гайковерт, който между другото ме очарова. 200 нютона, реални да си развиеш и завиеш, евала. Батерията е на 3 точки, което означава, че си е все още на пълен заряд. Но така или иначе, 2 батерии по 5 ампер часа, 4 машини, които абсолютно, по мое мнение, специално това и ето това, си заслужават страшно много. А и финера, за хората, които им е хоби и нощен лов, риболов, за лова не знам дали се ходи, не съм ловец, не съм и репар. Но за къмпингуващи, за камионджи, за хора, които се занимават в индустрията работят в по-големи помещения, неосветени, това нещо върши много хубава работа, поне по мое мнение. Ето го, 724 лева и 41 стотинки в itata.bg, както и в Ръчкам.bg. За сравнение, това, което исках да ви покажа, този големия гайковерт с бързо зарядно и 2 батерии по 5 ампер часа, цена 626 лева и 20 стотинки. За има стотина лева разлика, получавате още 3 машини в този промо пакет. За мен лично фенера е брутален, просто се убедих. Малкият гайковерт, абсолютно практичен, абсолютно така нареченото must have във всеки един сервис, изключително удобен и лек. За пистолета за горещ въздух казах, не е толкова силен, колкото такъв с кабел, както имам същия с кабел на Total, но в крайна сметка цена-качество, 4 машини с 2 батерии, с бързо зарядно, мисля, че си заслужават. Пишете вие долу в коментарите какво мислите. Няма смисъл да изпадаме в подробности, да напъвам малкия гайковерт. Щом разви и зави до 200 нютона, за мен това е напълно достатъчно. Повярвайте ми, много малко части в един автомобил се стягат над 200 нютона, ако трябва да се стигнете по спецификация. Най-голямото предизвикателство обикновено са главините на каретата и на полуоските и джантите. Понякога някои колеги гумаджи прекаляват, но нищо не може да се направим по въпроса. Крайна сметка, затова имаме малък, среден и голям дзер, за да можем да се справим във всяка една ситуация. Така де, аз предполагам и повечето колеги. И така, ръчкатори, това беше всичко за днешното видео в Ръчкам Tools, в което ви показах комплекта от 4 акумулаторни инструмента. Тези двата са безчеткови, този не е, но са от индустриалната серия на Total и искам да ви кажа, че както ви обясних вече, цена, качество и това, което получавате, мисля, че е топ. Сигурно се надявам видеото да ви е било интересно, забавно, полезно, сте научили нещо ново и да го подкрепите като му шибнете един палец, споделите го с вашите приятели и се абонирате за канала ми Скамбанка задължително, за да не пропускате известията за новите епизоди. Ръчкам Tools, канала, в който ще правим само единствено ревюта, тестове и анбоксинг видеа на инструменти. Нищо друго. Няма да е само Total, на този етап стартираме с Total. По-нататък ще видим. Общо взето до каквото мога да си докопам ръчичките, ще ви го покажа. Може някой път да направя някой ревю за специализирани инструменти, ще видим. Само бъдещето ще покаже. Другия канал, Ръчкам DIY Car Mods, си остават единствено и само ремонти, проекти и всичко свързано с автомобилите. Така, подкрепяйте канала на Ръчкам.bg с промокода RъчкамBest, откъдето може да си закупите този сет и още доста инструменти на Total, както същия сет и всички инструменти, реално погледнато ръчни, градински, каквото се сетите в itata.bg. Там, респективно, може да намерите цялата гама, която Itata внасят в България. С всичко казано до тук, оставям ви с пожелание за здраве, щастие, късмет, всичко най-хубаво и ще видим с вас следващият път. Пишете долу в коментарите кой от всичките инструменти ви е харесал най-много и с какво ви е впечатлил. Лично моя фаворит, да видим,
То не е един, те са няколко, но това малкото, понеже е доста практично и ще ми върши перфектна работа, е мой фаворит като цяло. Има силата, има компактността, има и тежестта, в смисъл такъв леко е, което означава, че можем да работим навсякъде с него, няма да ни умаля ръката. Този големия звяр тежи зверски, но за да върши работа трябва да тежи зверски, няма как. А това, от това станах уникално очарован. 2000 лумина, 22-3 вата, 22,5, 4 LED диода, обаче 100-150 метра си ги осветяваме. Отма. Направо си викам, Батман е сега тука, да идва и да слагаме масата и да почваме. Айде, чао ви!